Здравейте на всички, аз съм Dark BG Pro и днес, както виждате, играем Color Switch. Това е следващия епизод. Така. Както виждате, още не съм си рестартирал играта, защото не мисля. Виждате докъде съм стигнал, просто не искам да си рестартирам това, докъдето съм стигнал. Да ви кажа, че ще правя чалендж, когато достигна 5 абоната, който ще е с един мой приятел. Така ще даже ще има профила му, всъщност канала му в описанието. Ако искате да го гледате, сега да преминем в играта. Така. Почваме с обикновеното да пробвам да си мина рекорда, защото е 18 и това е доста слабо сравнение с нашия клас. Така. Поне да направя 19, да си го мина с едно. Ако изобщо направя 11, защото 19 и аз 11, боже, какви глупости говоря. 19, това мисля, че ще го кача утре, този клип. Ще го кача утре, така. И мисля, че днес ще има Darts 69. Така. Значи, за да не се обърквате какво говоря, казвам, че аз сега го снимам сега сме, кой ден сме, вторник, но ще го кача в събота. В събота, боже, в сряда, бе. Направих 13, добре. В сряда ще го кача. А днес, във вторник, ще има, мисля, Dart 69, само да се инсталирам и веднага почвам да играя. Сега да се съсредоточим само към играта. Сега като си мина рекорда и ще почвам Game Mods да играя. Опа, умрях. Така, ако не сте мачвали до сега, слабо съжалявам. Просто трябва да се усилите до макс до макс слушалките или звука ви на лаптопа. Защото микрофона ми, всъщност не микрофона ми, а слушалката ми беше не на устата ми, за това е толкова тихо. Така. Сега ще го кажа и като завършвам клипа ще го кажа. Ако ви харесва това, което правя и тази игра, харесайте, коментирайте и се абонирайте. После пак ще го кажа, но да не нахалствам много, да не си мислите, че нахалствам много. Просто да ви това адски много го мразя. Така. Ще изиграем на нормалното още една-две игри и ще преминаваме на Game Mode. Така, това е първата игра. Направих едно. Но... Така, слаб. Още слаб. Така, в коментарите напишете, ако знаете напишете всъщност не пишете сега, ще ви обясня друг път. Да. Така, ще играем, мисля на Bones. Защото на Bones на 23-то ми остават малко нива и това е доста трудничко. Ще ми отнеме време. Този клип мисля да е около най-много 15 минутки.
Защото знаете, че тези игри, които са безплатни, че ги играя по-малко време. Така. Продължаваме да играем. Това е доста трудно, защото е много бързо и тези, които се опитват да ме унищожат, така да го кажа, не могат. Всъщност са много силни. Така. Извинете, че говорих преди малко глупости. Просто мама дойде и така стана. И извинете, че се чу врата, защото мама дойде, пак казвам. Копирайт! Добре, спря се музиката. Не знам откъде от нещо някой усилил толкова силно, че направо ужас. Трябва да го... Ужас. Някой отгоре нещо толкова усилил музиката изведнъж, че направо... Добре, че я спря, иначе... Щеш да има копирайт на клипа. Така. Хора мислят да вече да има и музичка на клиповете. Всъщност на тези клипове, които няма какво да се прави. Смисъл само едно нещо да се прави. На етажи мога да сложа на Солитарио, която ще играя. Но моля, този, който иска да копирайтне клипа ми, моля да не го копирайтва. Просто моля от сърце. Не, че някакъв златен клип, така да го кажа. Но просто... Така. Сега ще поиграя още малко на... Bones, вече приключих. Така, да се средоточим към играта и ще играя на гравитация, защото на гравитацията искам да мина всичките, пък се доста. Що сега на 71 цели точно. Не знам. Така. Това е трудничко, не знам как трябва да се мини. Аха, мина го. Така. Мисля. Айде, ще играем на Кейв. Хоп, тук минаваме. Искам това да го мина, защото това мисля, че е лесно. Така. Продължаваме. Оп. Минаваме тук. Тук почва ново. Така. Ще го мина това. Не. Май няма да го мина. Пак. Така. Така. Искам едно ниво да мина в този епизод. Искам и това да мина. Да се средоточа, без да говоря вече. Така. Добре, не избързвай. Аз мина го. Добре, ще пробваме да видим 24-то. Ще играем този път като умра. Не, втори път. Така. Газ. Как ще умра? Добре, последен път пробвам и... Мисля да е това. Така. Добре, умрях. Добре, мисля това да е за втория епизод.
на Color Switch. Харесайте, абонирайте се, ако мислите, че това, което правя, ви е готино. Дайте положителен вот за този клип и напишете коментар и се абонирайте, пак го казвам. Добре, чао! До следващия епизод на Color Switch.